Здравейте, аз съм Арточката и днес ще снимам трети епизод на моята кариера с Манчестър Юнайтед. Ето, влизам в сейвката. Да си оправя слушалките. Влизам. И сега ще игра втория си матч. Той е срещу Леванте. Леванте е добър отбор. Крилото ще вкарам Райан Гигс вместо Ашли Янг и така ще започна. Тези, както съм казал в първите клипове, във втория или първи епизод, не се сещам. Като точно беше, казах, че те ще се опитам да ги превъртам, но още не ми дава да ги скипна. Мисля, че сега... Не ми даде. Ето, даде ми. И така, ето, ставите да ги превъртя. И ето, сега започва матча. Снайдер веде топката. Гарет Бейл. Сега с нея. Пробива по фланга. Центрира пас за Руни и града. Извинявайте, че малко ми лагва, но ето, прави се. Тук отнете от Фердинанд. Фердинанд точно пас. Уел към Хуаново. Сега Руни. Снимам! Добре дошли с героите от Пандишпан. Това е DJ Mix. Само да съобщя. Това е DJ Mix от ProGamers.bg. Не, вече не съм правил. Добре. Разруши се. Ама какво го чудо. И така, сега нека да продължа коментара си. Руни владее. Центрира, топката се Вампир се измина с топката и сега топката е в Уел. Може ли да съобщя нещо? Да. Яще шоколад Нутела. Много вкусно. Този път нещо не е наред. Така, както и да е, извинете го, малко се е побъркал. Извинявайте, само това ще едете, защото... Знаеш какъв е хубаво. Добре, както и да е, окей, сега свърши свободното си говорене, остава да си коментирам. Хубаво е. Така, Руни сега владее, добра атака, има пространство. Няма на който подие, шутира, топката ми настрани на вратата. 18-та минута. Сега Фърдинанд почели въздушния двубой, после Евра подава на Снайдер. Гигс греши с паса. Мичел. Тук Евра не успя да го спре. И Бора, Анхел. И сега топката е в Снайдер. Извинявайте за лага, но какво да се прави, не знам нещо. Ми лаги. Но малко, само малко. Добре, щом така казаш, окей. Сега Рафаел. Руни. Гарет Бейл. Стига. Гарет Бейл. Центрира. За Снайдер много висок удар. И вкара ли го? Не! Маси. Това беше много... Доса вкарал ли си го? Не, му ударя града. Как можа? Още в първата атака. Рафаел тук от не. Как може да удръж градата? Бейл. Толкова е невинно. Зди там, където не трябва. Няма. Така, тук. Сега. Тук Рафаел сгреши. Хуаново. За Леванте, Мичел, Хуаново, отново Мичел, отново Хуаново. Двойни пасове между тях. Сега и Бора. И Карик тук
бута топката, но Хуано се пребори за нея. И отново Карик отне сега той и Давид Наваро му отнема. Анхел. Фердинанд се справи добре. Сега Ван Перси и Карик успя да отиде хубаво. Мичел, Хуано, Рафаел, Гарет Бейл. Така сега той спринтира, никой не го пази, има много пространство. Сега да видим центриране. Наваро спри центриране човек на работа на Давид Наваро. Сега топката рикошира в Бейл и за в аут. 37 минута, резултат е 0-0. Шалки няма никакви възможности, великолепна игра на Юнайтед, дори да не са вкарали гол. Сега Видич. Ти да нямаш сценарий за това нещо, бе. Не. Мисля си го е. Може. Ох, той грешен пас на Рони. Как ще имам сценарий, като не знам какво ще стане, нали сега го играя. Чета ми. Хуано, Анхел и Еврам от него. Сега Роби Ван Перси. Не, Уейн Рони, извинявайте, обърка се. Сега Рони шуттира греда. Втора греда. Ван Перси, Давид Наваро рикошет и Рони удря втора греда в матча. Сега ги центрира. Никой не пази. Ван Перси и греда. Трета. Ти не може да играеш, бе. Абе, какво човек? Знаеш ли, никакъв късмет. Ето, още една топката касна върху градата. И знаете, има 6 шута, Леванти има 0. От тези 6 шута 3 са гради. Тук сега Хуано, Анхел. 2 минути от бавното време за първото полувреме. И Фердинанд тук паса му беше дълъг за Гикс. Тук Фердинанд греши. Уел, Анхел и Руни отнема. Това ще е последна атака. Не, даже няма да има такава. Топката не успя да мине центъра. И ето след малко ще започне второто по време. Леванти завърша смяна. Той закуши микрофона. Как да е? Анхел за да влезе гол къс. Мичел. Карик. Мичел. Така. Тук Хуано добър пас. Фердинанд! Великолепна намеса. Фърли се пожертвователно прети стрела на играча на Леванти. Сега Гикс. Чисти Мичел с удар. Право, Дихе лови. И сега великолепен пас за... тук пас за Роби Ван Перси, топката е в Леванти. Сега Гекас. Видиш му от нея. Гарет Бейл. Снайдер, добър пас, но ще отиде дълъг за Руни. Навес на добре, лови. Ига вратали на Леванти, изпраща топката напред, право в главата на Райан Гикс, но той не успя да потъде добре. Гикс. Диоп. Към Мичел. Видиш, се справи, но нямаш никой играч там. Диоп. Фердинанд сега. Снайдер. Гарет Бейл греши. И Бора. Бейл няма никой там. Там бе изгоняваше. Оф, извините. Рафаел. И Бора получил контузия. Гикс, добър пас за Руни. Сега, Гарет Бейл. Тук има много пространство. Гарет Бейл, шутира, гол! Гарет Бейл отбелязва първи си гол с екипата на Манчестър Юнайтед. 63-та минута Юнайтед повежда с 1-0 след гол на Гарет Бейл. Великолепна атака на червените дяволи и това е гол. Ето за това иска да привлека Гарет Бейл, защото се възползва от такива стоти много добре. И той го така сега. Така, ето се. Вече атаката е играта е подновена. Хуано за Леванте към Гекас. Снайдер мутне.
Ох, тук Уел пресече паса на Снайдер за Руни. Много беше скъсена дистанцията и трудно може да ми този пас. Педро Риос, Мичел, Гекас, Видич, Бейл, Давид Наваро и Бора, Дюб. Рафаел се справи, Гарет бил тук чисти в тъч, защото топката ще дотиде в играта на Иване. Ще направя смяна. Ашли Янг ще замени Райан Гикс. Ето това ще смяната, който ще направя аз. И така. Тук Гикс е възрастен, не се умря. Ето смяната е извършена. Баркеро влиза място на Мичел в Леванте. И казвате, Юнайтед, извинете, Райан Гикс за да влезе Ашли Янг. Тук Гека се извършва фал срещу Майкъл Карик. Великолепно на Карик. Видиш, тук там няма никой. И Бора. Пас към Гекас. Сега Гарет Бейл. Той тръгва. Ох, Карам Пелас го спря. Карик се спаза Бейл. Много точно, Хесус Навас лови. И сега някъде спред топката вратар на Леванте. Ами Ашли Янг се прибор за нея, великолепен пас от глава на Ван Перси, не въде добре. Но тук той пресира едва не по топката. Дюб. Ох, Ашли Янг е от нея. Великолепно включване на Янг. Янг. Удар. Навас спася Ван Перси. И това е гол! Лошо намеса на Хесус Навас и Робин Ван Перси отбелязва гол. Резултатът е 0-2 за Юнайтед. 79-та минута играчите моите играчи спечелиха почти сигурно ще спечелят матча. Сега Фердинанд много добро връщане към Дехея в глава. Вратаря на Юнайтед спря топката напред, където Волта се преборва и връща владение на Леванте. И Бора. И Бора тук се справи. Гекас, Дюб. Още намесен, но и лош пас тук. Сега Фердинанд, великолепна работа. Тук играчите не могат да изчистят добра великолепна преса на Леванте. Сега е вра. Гекас удар точно. Малко не стигна на Гекас. Иначе ще поемем глътка въздух. Риос съвършен последен. Да, Риос напуска, влезе Ел Захар. Майкъл Карик. Тук. Сега Бакеро, Шваз. Руни. Бейл. Гарет Бейл сега тръгва на скорост. И не може да бъде спрян. Шутира! Шутира! Великолепно спасяване. Навас. Ще има смяна. Том Клевър и ще се появи на мястото на Майкъл Карик. Не, така е това. Така е Майкъл Карик, така и на Ф винаги при смяна. Аз не го превъртя, защото трудно се качват клиповете, да не хабя време. Сега Ашли Янг. Тук Снайдер. Се прибори за топката. Сега Диоп, хладно, извинявайте за лага. Ван Перси тук почти успя да отнеме. Диоп. Отново Диоп, паза Карам Пелас. И тук това е край на матча. Най печели с 2-0 матча. И коледна последна. Играч на матча е Гарет Бейл. Тота най-вероятно ще проверя, че Карим Бензема. Тук чакаме. Искам какво ще отговоря Джоса за офертата. И отново не са приели. Тя беше за смяна на Флечър така. Искам го вижте. Нека да видим с кой друг играч ще го заменя. Нека да пробвам с Майкъл Карик.
добре играе, но и го жертва. Следващия матч, последния приятелски с Олимпик Марсилия. Него ще го снимам в следващия четвърти епизод. И така, това мисля, че да е край на клипа. Това бях аз, съм Марточката. Благодаря, че ме гледахте и довиждане.